Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. Ще играем GTA 5 ролплей с монстъра. И най-накрая започваме с незаконните дейности и ще се запознаете с новите два руски героя. За имена няма да ви казвам, ще разберете на самия стрим. Така че очаквам ви. Айде! Бум, пръмър. Това не значи, че продължаваме. Естествено продължаваме. Чиз без нея! Просто някои неща ми идват малко в повече. Ако искате, през прозореца ми я хвърлете са! Как се бута? Не ме бутайте, бе! Не ме бутай! Ле-ле-ле-ле, чайте, че бомбите идват насам. Бум! Точно зад мен са две! Две бомби зад мен! Харесайте си някой друг! А, така. А, този то ще трови. Тук въпросът е да... А, така. Някой може да ме бутне малко. Да. Не го бутай. Моля? Така. Бум! Мрете, бе! Добре, чудесно. И всеки е с бомбата. Точно го бутнах. Дей, мре! Вай, че си твар! Дей, мре, вика твар. Да, има шанс герой да е със странно и ми каза. Ай, блин, дей, мре. Добре, чайте да се махна от тук. Шаро Фокс, мърдай! Аааа, не! Леле, Турдо, на тебе ли ти е даде в началото? Ти ми даде на мен в началото, обаче аз веднага я дадох на някой друг. Ти ми я върна обратно. Добре. Да. Добре. Как си знаех, че Шало Фокса ще се падне? Бум. Айде пак. А, мерси. Айде пак. А, какво? Не, айде, да, аз съм разтъкнат. Джиджи. Айде, шегуваш ли се с мен? Василе. Къде си, бе, Турбо? За тебе съм. Е, хубаво. Опа, тук, гледай. Точно успели да го хвана. Денката те мисна. Супер. Да. Аз го бейх, бе. Така. 8 човека сме вече. Леле. Турбо, оставаме едно в едно, нали знаеш? Да. Кой ще се падне бомба? Не. Кой не е? Ей, това бегай, Торино. Василе, къде си? Ааа! Умри. Айде. Турбото май си има това рот. Не, Турбо! Ако не се бях обърнал така... Така щях да те нашибам. Знам. Защо ми се стори, че ще завие центъра? О, Лакпит, аз съм зелен! Аз съм... Кой друг е зелен? Митко Пичо. Лакпит. Червен. А, всички сме от различни отбори. Ти си с кълчето. Аз съм с вас. Така... Тук взима и Тракс. Така. Айде, колички. Скоро не сме го печелили, той тъй, че време ни е. Ама сме къв много отбори. Съм? Зелен. Айде, аз почти избутах се вас. Така. Мале, тоя Тракс много тежък, бе. Да, тежък е. И много блъска. Мале, се вас така лагва. Всички лагваме споко. Ооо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 о Доскоро любимата ми кола тук беше туризма, но май... Май ще е Тракса вече, нали? Ами... По-добра е! 4 по 4 все пак. Добре си е. Абе, какво са най-малко живи? Абе, мой ме блъсна, сериозно ли? Така, леле, как се телепортират, въй! Живей, бе се. Айде, той... Пфф, син изблъска син, това ми хареса! Това ми хареса! Много красиво. Живей, бе се, живей. Какъв си ти? Гледай, мой пак ме блъска! Айде! Айде!
Заминавайте. Зелените сме най-много. Само така, момчета. Животите сме най-малко, естествено. Оле, кой блъснах? Не знам. Добри на тази игра. Вай. Май дигнах наш? Да. Е, аз му помогнах. Опитах се да го обърна. Топо беше това. Не бе наш. Не, не, лагна за момент. Така, стой да сляза малко по-надолу. Не, спасих зеления! Спасих зеления! Не, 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 не! Чао, Фокс! Чао! Димън Драк. Добре, удобен ти е, удобен ти е! Удари го бързо, докато не, не... Удобен ти е! Просто го изшибай! Готово! Да. Клещи се! Не, трудно, не рискуй, падна, падна, падна. Бъгна. Той там бъгна се запещи. Долу. Да. Мале, как трепери. Ще умреш, ще умреш. Трепери. Треп, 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 трепни, трепни, трепни. Айде. Къде си? Али, Фоксче? Клип. Да. Леле! Намери ме. Убих ли го това? Не, не успях. Чакай, че щях да пуча карма преди да съм го ударил. Полетя тежко. Опа! Севас се опита да ме изблъска, скъла се опита да ме изблъска. Не, Хронот се опита да ме изкара, ама аз не му се давам. Не! Еми няма ти да ме убиеш. Така, не, така. Леле, турбото! Кво искаш да правиш с мене, бе? Шо минаваш под мен? Абе, той е моя, добре ли е, бе? Той е моя, иска да ме убие повече, отколкото всеки друг. Той е моя, Васе, живей. Чакай. Абе, не ме боцкай, бе, зелен! Деймаре! Здравей, приятелю! Взаимно ли? Да. Ай, чакай, че аз ще да изкарам един. Деймар. Така. Тук съм много този път. А! Турбо, от какво отскочи? Чакай, Турбо, от какво отскочи? На мой екран нямаше нищо там. На мой екран нямаше нищо. Айде! Чакай, че... Тия червените са много, бе. Умри. Не, не. Димън Драк! Димън Драк! И то брутален. Щях да приключа курса. Турбо, аз ти обичаме Димън Драга, ама ай пътуе. Върнах му го. А чай, то също няма за какво да му връщам, дема. Не, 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 не. А ти ли му, ти ли му бутна, бе? Е, че кой? Твар зелена. Единствено е зелено слоно. Твар зелена. Умри бе, скъл. Скъл. Дай му се метна съм. Дай му на зеления. Давайте по червените. Не! Не, защо? А така, дай... Е, вече не се знае. Айде, алелуя! Гери го! Опа! Сега ще го удари! Гледайте, очаквайте! Отиде надолу! Отиде в арабските емирства! Виж го, бе! Ноксата! Браво на Севаста! Да, е че кой? Още не съм видял смъртта, която Shadow Hex ми обещава от няколко рунда. Така ли? Ми ти ако спреш да бягаш... И ми хвани ме. Айде! Какво? Не те отместих! Не. С такава скорост! Да. Със същата скорост. Ама другия ме преби. Ама този път приключи! Този път приключи! Маре, какъв тежък сблъсък! Чакай са, че... Знаете, кармата си знае работата. Това беше с много злоба. Спортна, разбира се. Нищо лично. Опа! Какво повдигнах лекичко. Ей, аз не мога. Боц. Не, ще ти кажа аз боц, ела ми сега ти. Не, не. Боц, тофу. Олеле, олеле. Кой е зад мен? Не знам. Кой е пред мене, кой е зад мене. Кой от...
трите. Ле-ле-ле! О, ле-ле, майко! Ригидо. Лек драк! Лек драк беше това? О, майко, какъв телепорт! Въй, мазало е! Хромо, не бе, не бе, Хромо, не де! Севаста на моя екран пада, вдига се! Убива свой... Next level, Севаст! Дали така. Просто със фасето ще цъкаме RP? Турбо, жив ли си? Не. Ааа, това да се чува. Тофо, не успях да го отместя? Как? Почти не се засичаме в ролплей, защото той играе през деня да си играе вечерта. Какво стана с Фюзейка? Наш ме блъсна! Айде се вас... Наш ме блъсна, брат! Е, това е! Не знам кой беше, но поне някой да спечели от нашите, моля ви се. Двама на... Имате превъзходство. What? Себаст изникна от някъде! А, тък му казвах, че са... Е, добре, вече знаем кой ще го спечели. Богът на сумото. Ей, го изникна, виж го! Той е в супер силите. Той има като старите супер сили на монстра. Човек! Сериозно е, той ще спечели! Това нашия Феникс. Да, чакай, гледаме само как, какво ще стане. Гри-гри-гри-гри какво... Човек беше сам срещу 5 човека! Или 4, 4 бяха! Да, майко! Да, да. Извънземните на хука в GTA. Как пуска мене? Човек, къде? Това тръгва срещу мене. Ааа! Къде? Оцеля, оцеля! Някак си. На мой екран се телепортира лекичко. Ох, ох! Дайте ми да застана тук, бе, хора. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Къде да останеш, то няма мърдане? Така, идва ли линията? Не, тя се връща. А, тоя дебеля ни заклещи! Не, ще ме изкара! Ей, дебел! Край! Успях да се обърна. Така. What? Не. Линията? Колко пъти подред тръгна на там? Тя изобщо смята ли да идва насам? Добре, ето че вече дойде. Скачам! Старата жига! Раждане хваща! Да, да, да. Така. Скокче? Моля, ще заредиш ли? Не, няма да заради, скачам. Добре, този път идеално приземяване. Ей, на хромото как му върза... Опа, тък му тръгнах да скачам. Айде, заминавайте! Лека! Е, оцеляха, да му се не види. Не, локо! Пш, ало! Айде, едината пак натам. Бум! Дано ми зареди скокчето, че... Абе, това с този дюн как е жив, бе? Чакай. Аз скачам. Лекичко, лекичко. А, така. Назад, назад. Е, този път пак лекичко. Окей, окей. Доволен съм. Направо чудно. Не, фюз. Ейк, завърти се, завърти се. Един летящ дюн. Да, замина. Скачам. Добре, 4 сме. Ааа, фюсейка обаче. Да, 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 той ако спре да ходи по линията ще е хубаво. Заради. Това иска да ни измами. Аз имам тука идея как може да се читне. Гледай са. Оп, видя ли? Да, виждам, че горивото ти тече. Верно бе. Горивото ми тече, това значи, че колата ще гърми. Леле! Вижте Васето как се напишква. Не! Спри да течеш! Спри да течеш! Вижте го Васето как се напишква. Ама трима сме, искам да го спечеля! Да, да. Всеки иска. Линя, линя, мини под мен, да! Айде пак.
Човек! Играта е твърде против мен! Севаст? Кой ще репортваш? Оле-ле! Нещо ми свалиха! Ще е хубаво, ако съм обърнат. Да. Айде, заминавай! Айде бе, айде бе! Удри! Така. Името му не е подходящо. Добре. Браво. Не. Жив съм. 10 човека. Я не ме блъскай. Опа, подскочих. Пет човека. Окей. Кафявко. Колко ще умрат? Само един. Четирима сме. Удри! О, без спойлер съм! Това е без управление. Айде, спечелих ли? Не. Ако това там го изблъскаше е хубаво. Без спойлер, това нещо е ужасно. Така. Жълтичко. Бийте се, бийте се, бийте се! Това замина. Едно в едно с Емперъра. Защо спрех на бялото? Защото бях прекалено бързо. Не бях сигурен дали отзад няма човек, който така да иска да ме бутне. Здравей, приятел. Бяло. Така ли? Чакай, че как го подцених. За малко, за малко. Да, да. Има ли буст? Има. Чай да го взема. И... така, мой си. Той бъгва лекичко. Намери си розово, така ли? Гей, Денката какво пише? Ей, гад! Денка! Ще дойда? Оранжево. Какъв късметлия! Мале! Обърне на оранжево. Мале! Ей, ти! Нямам думи! Ела тук, бе. Ела, ще ти изям, бе. Да, знам, че лагва. Не го оцелих! Успех, приятели! Ще ви е нужен да носа малко бомбите, че... Да, да, сега ще са 10 бомби. Предполагам, 4. 6. Една! Не? Стига. Една! Това ще продължи до утре сутринта! Бом. Добре. Гледай са. Инвалид бие инвалид. Гледай Денката се въргана. Тук трябва да можеш да караш. Така. Айде. Бум. Предаде я все пак, бе. Успя да оцелее. Браво, Денка. Гледай го въргана се. О, мале. Това очаквайте да продължи 10 години. Турбо, ти ли си замина? Чакай. Айде. А, давай назад, давай назад. Ей, замина. Не, гад. Твар мръсна. До тук беше. Мръсна твар. Дей мърчето. А то котсто пак влезе между другото. Опа. Денката пак бомба. Това трябва да седа близо до хора, ама не и толкова близо. Тофо си замина. Бум. Това къде е? Долу. Абе, тука не е ли пълна оферта да караш назад? Не, не е на оферта.
Не е на оферта, определено. Ама те хората се отказаха дори да карат. До някъде се прави, да? Бум. Сериозно? Ще си отмъстя! Турбо, ще си отмъстя! Дай му не. Опа. Да, да, тук е пълна оферта да караш назад, гери го. Ама те всички са спряли! Къде е, Дидо? Предаде я. Мале. Най-мъчителното нещо. Бавно развиващи колички. Ох, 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 ох. Накрая като се стигне нов едно, просто не знам какво ще се случи. Това се хвърли. Така. Предаде я все пак. Бум. Бягам от тоя. На другата страна. Все пак трябва да имам предвид, че мога да се падна и аз бомба, тъй че близо до хора, но далеч от бомбата. Бебе, защо не мога да го направя? Така. Айде, то си замина. Денката. Няма късмет днес. Днес определено той няма късмет. Все пак я предаде. Браво. Опа, Нокса. Не в мене. Локото взе. Фюсейка не мърда. Ева. Чао, чао, Локо. Защо бе? Какво не ти дава? О, предаде я! Забравих. Касапина, къде е той? Е, там отсреща. Въргала се, въргала се. Няма да направи нищо. Аз ще седа до това тука, пич. Гледам, че се въргала. Охо! Идва насам, килърчо. Убиец! Олеле, олеле, олеле. Чакай, чакай, чакай. Не се мъчих до тук, че да умирам по някакъв нелеп начин. Не, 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 не се въргали. Бум. А, така. Сетнахме те тебе за чек. Два дни ще чеква. Ще брои... Ще гледа статистиките. Два дни. Някой ще го поеме. Фюсейка, Дидо, айде, той ми я даде, той ще си умре. Ще убие и Фюсейка обаче. Не. Той си оцеля обаче. Добре, назад, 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 назад. Ай, много сте груби, бе. Много сте груби, ми се струва. Айде, пътувай. Съжалявам. Не се мъчих до тук, че да умирам. Айде, бабай. Охо, касапина е пред мен. Предаде я. Чайте да видим на къде ще тръгне. На коя страна? Май на никъде няма да тръгне. Ох бе, защо? Да оттам тръгна. Така, бум. Емперора. Той е по средата. Заби се, салто. Супер. Изобщо ще се опита ли да кара? Да, опитва се. Няма да се предаде, значи. Предаде я, браво! Браво, що ме предаде. Тъй. Бум. Бойс, по средата. Доближаваме се до топ. Ооо, как му я даде тоя бъгна. Защо? Идва насам. Идва друг път. Пътува! Усети колко седиш още? Не знам, ще видим. Не е много. Не, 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 не! Айде, коце. Опа. Опа. Предаде я на бойса. Тръгвам зад касапина. За всеки случай.
Не съм аз, хромото, Дидо. Пак Дидо. Чай да спитам Василто да видя как ще умре. Не, Турбо! Ето хода ще имаме хубава гледна точка. Не се старах толкова, че да умирам. Ай, те ще умрат там двамата. Умрете двамата. Кой е той? Мале! Мале! Така. Чао, чао! Добре. Касапина. Браво, касапине. Денката, ле! Мале, къде отиде? Колата ми няма душа вече, човек. Няма душа бензин, това нещо. Бензин да изтече още малко. Ми не знам, май не тече, ама аз ще карам към тях, че... Случайно ако се падна... Не... То не се паднах аз, ама... Нищо. Ох, кой първи ще се обърне? Азат! Шт! Чува е. Така. Сега най-добре да бягаш. Ми... не знам, може да се падна и аз. Да. Азат! Чакай. Те не могат да карат! Тук все едно, че ти можеш да караш. Аз какво ти казах? Не! Сега бягай. Ей, верно ли бе? Какъв е шанс? Отивай. Той се е скрил. Скатава вътре. Виждам. Газ ще се обърне. Не мога да го целя! Не! И двамата! Не успях да го целя! Ама него го брои за победител! Не успях да го целя, просто това много гадно завива! И така, хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!